Здравей! Радвам се, че си тук отново и ще изгледаш това видео до края, защото искаш да успееш в живота си и си наясно, че трябва да имаш добре поставена цел. От това видео ще научиш как става това. За този, който не е гледал моето първо видео, аз съм Венка Атанасова, за кратко Вени. Защо аз записвам тази тема? Желание, мечти и цели. Защото аз искам да помогна на теб да избегнеш грешки, които аз съм допускала, и не само аз. Много хора по света допускат подобни грешки. И защото това е тема, която не се преподава в нито едно училище по света. Когато аз бях тинейджерка, имах желания, мечти и цели. Някой от тях сбъднах, някой не успях. А след 35 годишната си възраст, в един момент аз се забраних на себе си да мечтая и си казвах, защо да си губя времето в напразни блянове. Няма смисъл. Мечтите не се сбъдват никога. Ако някой в този момент споделяше за негово желание, за негова мечта, аз го поглеждах скептично и си казвах, той не е добре. Той не знае, че мечтите не се сбъдват. Това са илюзии. Но в началото на януари 1998 аз срещнах моята любима фирма и се включих. MLM бизнес. До ден днешен съм в нея. И много ми допада този метод на работа. Започнах да посещавам семинарите. Там аз не само се зареждам с позитивна енергия, а и всеки път научавам по нещо ново. Така, на един от първите семинари, които посетих, една сентенция ме впечатли страшно много, защото беше нещо очевадно, над което аз никога не съм се замислила. А именно, всеки в денонощието има 24 часа. И бедният, и богатият. Каква е разликата? Защо само около 2-3% от населението на света са успешни и богати, а останалата около 97% са или средна класа, или бедни? Ти знаеш ли за причината? Първо, богатия знае как да се управлява времето. Второ, той знае как да превърне мечтата си в цел и да следва тая цел неотлъчно. Има два вида цели. Има редовни, такива ежедневни цели, които не водят до големи промени в живота. Така, например, събужда се сутрин и трябва да отидеш на работа. Ето ти е една ежедневна цел. И ти какво правиш? Както си станала и тръгва за работа, не е естествено. Подсъзнателно и механично ти си разделил тази цел на етапи. Мие се, облича се, закуска, кафенце, път и отиваш на работното място. Както казах, такива ежедневни цели не водят до големи промени в живота. Аз тук говоря за големите цели, които действително водят до личностни, позитивни промени в живота. Но как се стига до целта? Научно е доказано, че ежедневно през мозъка ни преминават стотици хиляди мисли. Някои от тях са под формата на желания. Някои желания мъгляви, едва доловими, някои по-силни, така потупващи. И ако ти в този момент се умееш да хванеш желанието, ако се умееш да го формулираш, да го изкажеш, тогава то започва да гори и да се превръща в мечта. Как ще познаеш кое е изгарящо желание? Това е толкова лесно. Ти си имал
Те живота са изгарящи желания. Ако се замислиш, ще си припомниш. Това е нещо, което постоянно, независимо колко си ангажиран, то ти напомня за себе си и ти казва: изпълни ме, изпълни ме, изпълни ме, за да те изпълня и аз със щастие след това. На финала. А когато запишеш вече тази мечта и на лист хартия и поставиш ток, ето ти си превърнал своето желание в цел. Написаните цели на хартия са много силни, носят много силен позитивен заряд. Ако природата ни дава някакво желание, значи, че тя е заинтересована, то да се осъществи и ще ни помага. Не се очудвай. Тук, а и в много книги, се говори за неща, които вече са научен факт, макар и да не знаем точно механизма на действието им. Нещо подобно, както с електричеството. Аз не знам как действа, но го ползвам всеки ден. Вероятно и ти не знаеш как то действа. Не е важно да се замисляме какъв е точно механизма на действие, а да наблегнем на ефекта от това действие. Погледни навън, но колко усмихнати хора, колко щастливи хора ще видиш на улицата. Малцина. Нима те нямат мечти, нямат желание? Имат. Всеки един човек има желания и мечти. Тогава защо не ги превръщат в цели? Защо не ги осъществяват? Защото хората са свикнали да вървят по отъпканите пътеки, т.е. по пътеките, по които трябва. Ходят на работа, защото трябва, вършат нещата, защото трябва, и това постепенно ги прави в нещастни. Как се стига до там? По най-баналния начин с употребата на извинения и на оправдания, които аз наричам в тази спирачки. Сега вземи си лист химикал и се запиши няколко примера за подобни в тази спирачки. Една от тях е: в тая система аз нищо не мога да променя. Номер 2. Това е невъзможно, това е нереално. Номер 3. Нямам време. Има много подобни. След като приключи видеото, много те моля, вземи и се напиши своите собствени в тази спирачки, а след това и помисли как можеш да ги перефразираш с въпросителни, довеждащи до позитивно действие изречения. Ето и отговорите на тези. Как мога аз да повярвам? Какво мога аз да направя, за да ми се струва това е реално? Какво мога да направя за себе си при тази система? И за няма време. При посещенията ми на семинарите често говореха да се повтаряме. Няма време, имам време. Всеки път, когато кажем нямам време, да се казваме имам време. Преди да започна да практикувам това, ако ми се налагаше да излезам и да разполагам с около един час, аз не подхващах нищо, защото естествено няма време. Но след като започнах да се повтарям фразата аз имам време, забелязах, че за същия този един час аз свършах много повече от планираните си задачи. Написаните на хартия цели имат много силен позитивен заряд. Трябва да ги записваш в момента, в който
ти успееш да назовеш мечтата си, защото именно в този момент природата ти е дала силата и когато записваш, ти записваш и този позитивен заряд. А след това, независимо в какво емоционално състояние си, когато си предпочиташ дневно целта, този заряд се остава запечатан и той неутрализира, ако си негативно зареден. Известният арктически изследовател Шмидт още на 14 годишна възраст записва всички свои мечти и цели и след това прави изчисление колко години са му необходими за осъществяването на тези цели. Оказало се около 240. Тогава той преглежда списъка, премахва маловажните и второстепенните задачи, изчислява наново и се оказва този път около 120 години. Отново преглежда списъка, повече нищо не можел да зачеркне. Как мислиш, той осъществил ли е тези свои цели? Да, осъществил ги е, независимо, че почива на 64 годишна възраст, практически е изпълнил абсолютно всички цели, които се е записал още на 14 годишна възраст. Друго важно за целта. Това е концентрацията. Ето два примера за концентрация. Човек си мисли, аз искам да имам вила. И тази мисъл не излиза от главата му, тогава той се концентрира върху нея, намира терен, прави проект, намира средства, материали и за определен срок построява вилата. И в пример 2. Значи този човек, той е концентриран върху целта си. Пример 2. Някой гледа реклама по телевизията, красива къща и се казва, колко е хубава, искам и аз да имам такава. В този момент рекламата се сменя с една хубава градина и той казва, много е хубава тая градина и аз искам като нея. И хоп, по рекламите дават БМВ. И човекът се казва, колко хубаво ще бъде и аз да пътувам с такова БМВ. Как мислиш, той ще сбъдне ли някоя от тези свои мечти? Със сигурност не, защото неговата енергия е разпиляна. Той не е концентриран. Една част от неговата мисловна енергия е върху къщата, върху градината, трета върху колата, останалата върху по-маловажни желания. Ако този човек се умее, но той не е гледал това видео и не знае как да постигне това. Ако той се умее да се концентрира на една от мечтите си и събере енергията в едно, тогава той със сигурност ще постигне резултат. В заключение искам да ти кажа една притча. Един праведник умрял и отишъл в рая. Бог решил да го възнагради, като го разходил из райската градина. В един момент му показва красива двоетажна къща и му казва: виждаш ли тази къща? На земята и ти можеше да имаш такава, но ти цял живот живя в колиба. Погледни двата гаража и ти можеше да имаш такива, но на земята ти цял живот живя в колиба. В един момент се задава последен модел Мерцедес и Господ казва на праведника: виж този Мерцедес и ти можеше да имаш такъв на земята. Тогава праведника не се е стърпял, затапчал Господ и го разтърсил: Господи, защо не ми го даде? Погледнал го Господ и му казал: човече, как да ти го дам, когато ти цял живот искаше за продължец, за продължец? Какъв е извода? Човека е имал мечта, имал е цел, но целта му не е била правилно поставена. Как да се поставяме правилно целите? Очаквай в следващото мое видео.